Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод, където ще играем Prop Hunt, или иначе казано криеница, в която можем да се превръщаме в различни предмети. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото все още са 49% хората, които гледат без да са се абонирали. Буквално преди няколко часа го проверих, защото скоро не бях влизал. Така че действайте. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Аре бе, тъпа надерица, минута и 40 секунди, я те гледам бе. Кренвирш смотан. Милата раденичка. Така. Бъсе, готов ли си да ти направя пиздолей? Ще ми направиш ли? Няма да си представа. Ау, ти не си да ще ми направиш. Предмет! Ще хвърчи кръв. Предмет! Ще хвърчи кръвта на невинни шадоли. Разбираш ли ме? Да, знам. Усещам го. Усетиш. Усещам как ще ми хвърчи кръвта след малко. Имаш 5 секунди живот. Разбираш ли ме? 5 секунди. Е, са чакаме за таунта само. И ще мале, аз умрях вече. Ау! Ау, стави ме, бе! Това го гони някой. Не! Ей, скапара мишка! Така, сега ще ви изям, защото се ядосах. Моля ти се, дай ми шанс, човек. Първа игра ми е на тоя моп, на тоя мап. Нямам си идея. Видях на мен колко ми дароха шанс. Абе, брата, не брати, бе! Аз ще ми даде ти! Изчезай! Ядосай се, Годзила! Ще умра! Майната ви, брате, заради толкова пак сега ще трябва да умирам. Умри! Аз наистина ще умра. GG. Няма как да се измъкна. Нямам нищо малко около себе си. И аз нямах нищо малко около себе си. Защото някакъв глупак бате ме блокирал, като някакво животно е. Той е мой! О да, мой е! Не беше мръднал човека. Знаех си, че ще има... Не! Мразя тази игра, човек! Наистина те мразя! Къде? Мразя те и ме взриви с бомба, бе, брат! Защо ме пускаш на място, където няма нищо, бе? Айде, с револвера! Мале, колко съм точен! Де убийства вече? Добре. Ела! Оцелих го и не умря! Вярвам в тебе, Васи, можеш да го убиеш. Виждам те как го гониш, виждам го него, гледам го. Аре, бе! Е, айде! Жалка работа, честно ти казвам, жалка работа. Е, ко да направя? Ти убийства, мачкай! Ще ме троли той да ми минава под краката. Канализация, гуми, трупове, бокуци. Гуми, гуми. А! Бутна я, избягам. Чувам нещо! Чувам нещо! Таунт! Аз чувам тебе. Някъде се стреля? Някъде се стреля? Къде бе, пичка? Какво стреляш? Мале, Васе, нямаш си представя как те гаврям. Кой ме гаври, бе? Никой. Убиха ли го? Не. Аз не мога да разбера... Опа, аз печелихме! Убиха го последния, явно са го гонили. Еми аз съм доста доволен. Не, ми аз не така. Съм. Така. Мога ли да стана това нещо? Ох, надявам се следващия път играта да ми даде шанс поне. Не, няма. Да ме спауне до някакъв предмет, на който мога да се трансформирам поне. Да направя нещо. Мале, аз не мога да се трансформирам в... Олеле! Айде бе, нямам време, бе! Имаш 8, 7, 6, 5, 4, 3... Оле, аз умирам. Почваш да умираш, Васко. Трябва ми... Аз бъгнах. А, веднага те убиха. Оле, не, сериозно. Брат, бъгнах! И на двамата ни върви като... ропчета. Идвам. Не, точно написаха стък и се стъкнах за втори път! А, много лошо за теб. Така. Ми кажа, че обърках как се пише на стък, бе, майки ти, съхни. Идвам!
100% има някой в къщата. Е, как да се, как да се локна? С кой бутон? О, чакай, наденичка, наденичка, наденичка! А, чакай, това може да се получи. Брат, оцелих наденичка! А, умря, добре. Помислих, че да оцеля. О! Минус наденичка. Изстрелят. Може ли ето така да се скрия някакси? Този как чупи да компютъра. Локна? Бах, ти лошия. How to lock. Мале, само един човек сме убили. И то аз. Чакай, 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 искам нещо тук да се остана. Не е каш. Еми не знам как да го направя. Ето така ще седиш, ще гледам. Опа, ще един умря, добре. Брат, как да... А! Ма аз май ще остана да така да правя на играта. Бъде начин нещо така да застана, не. Естествено, че няма. Ето така. Ето го! Той си издаде! О, диван искам да го направя на не издържа на напрежението! Не издържа на напрежението! Леле, аз няма да издържа на друго напрежение, много скоро. Умри, бе! Ей, гадулка гадна! Брат, убий ме, защото играта е бъгава на помия. Не може да се транспортираш по никакъв начин. Ей, изгубих го! Ей, го... изгуби вас. Еми, не знам. Къде си, бе? Ей! Мале ще откача. Наско е шмугав. Шмугав ли си, Нас? А! От мамка му намери го. Не. Къде си? Остави ми колегата! Ти трябва да умреш! Айде бе! Ще ме тролиш! Малък! Малък мук. Изрут. Да. Това какво е? Ох. Таунт! Днес моля! А, убиха го, МФ. О, спечелихме! Айде! Аз имам 5 кила, доволен съм. Общо, не от рунда. Аз колко кила имам? Повече от мене мисля, че имаш. Имам 6. Уу, волята с 1 кил. Нямаш има минус кил. Еми те твоите не могат да търсят. Между другото, за първи път правят такъв добър резултат. Така. Време е и аз да спечеля един рунд. Ма, ама ти спечели всички рундове. Аз загубих един. Така, не. Говоря като криещце. Брат, тука пъгва. Нема да стане. Нема да стане вас. Така. Е, Саше. Добре, стори, ще изчака малко. Ще поседя тук. И ще се разкарам. Защото не ми се седи на едно място. Монстре, ще ти дам жокер. Дай ми жокер, ще аз съм надолу. Надолу. Надолу ли си? Добре. Много надолу или малко надолу? Много, много надолу. Чакай малко. Ако минеш пред мен, ще ти кажа, но със закъснение. Добре. Разбрахме се. Брат, чува някакви много досадни скърцания, разбираш ли? Добре, видяхте. Дори не знам как те видях по принцип. Смисъл, просто ми излезе на мишката, че пише BG Monster, а не те видях реално. Разбрах. Айде да се кача. Добре, на този някой му казва: ей, смешник! Ти беше зад вратата ли, бе? Да! Буквално пича дойде, щупи ми вратата и ме уби. О, намерих ли? Някой му казва: как да се скрия, хора ми, кажете, те читват! Много врати се отварят покрай мен. Леле, сега ще ви изтрепа. Сега ще ви избия всички до един. Охо. Игра би ли работила? Някой има тук. Ядосвам се. Ядосвам се! Арбе, риба! Брат! А, добре, отрепахте. Една рибка по-малко. Аз не виждам нищо. Още таунтове. Тай ми таунтове. Ти таунтове, бе, ти чуваш таунтове ли? Ами, много рядко. Но чувам някакви.
Този какво бие тази лампа, бе? Да, о, това е човек! Направих перфектно нещо! Направих перфектно нещо, човек! О, аз съм гений, гений, гений на гений. Този оцеля! Я да тестваме гениалността. Този е хакер или какво? Той ми се сипа гениал. Убих го! Айде, долу! Чувам тук горе някой. Отново. Някоя книжка нещо? Чи книжка. Перфектен съм. Е, браво, сега браво. Ако... Само не ми бутай, само не ми бутай това, моля те. Дървото, дървото, дървото! Ко? Брат, седа го! Оби ме. Остави ме. Облизай, повече. Айде, още един долу! Ей, всички сте мои! Не! Чакай да презаредим. Този влезе а, и се затрупа. Този е гений с часовника. И той. Двама гения сме се затрупали като пичове. И той таунтна. И познай кой идва. Не! Не! Защо затвори вратата? Така, сега, може ми кажеш къде си? Защото не мога да те видя. Аз знам, че тук някъде има чашка. Но не знам къде я избяга. Той дойде да ми разбута прикритието и си тръгна. Е, бе брат, то скапан щупен елф! Четири човека сте живи. Двамата! Хайде! И двамата ми изгърбиш! Той беше затрупан и аз дец опитвам да се измъкна! Стъп с капаните ти бомба! Вземи се опитай да застреляш нещо без бомба, бе! Няма, няма, той рут май убих всички! Тук някой преследва. Зелка под земята. Мой, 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 мой! При големите генератори. Качва се нагоре. При малкия генератор е. Не мога ми кажеш, че ти не мога убият целите. Айде, долу! О, успечелихме! Мале, не знам но колко кила направиха, ма! Майната ти на бомбата, що ли си я изхабил по-рано, бе? Другите бяха твърде лесни. Где си, брат, имам 11 кила. Аз имам горе, уби приятели, най-много. Без да искаш. Всички останали имате, ти имаш най-много, 7. И след това съм аз с 11. Аз мисля, че имам 6. Нямам си идея 7 откъде го взех. Или аз не, преди си бях. А, не, аз преди си бях с 7. А, преди си бях с 6 и направих само един. Мале, аз мисля, че съм с 5 бе човек. Окей. Сега си спомних. Това се време е да умреш, нали знаеш? Не. А, не. Не друг път. След тази бомба мислиш, че ще остава жив. Ох! Знаеш какъв е проблема? Знам къде спомват винаги един човек. Не, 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 върни се тук. Да, и знам, че съм на много лошо място в момента. И ще трябва да се прикривам. Явно случая няма. И съм нещо голямо, което е проблем. Голям Васко. Да, доста голям. Мале, ако някой се насочи директно към мене, ще му избия зъбките, казвам ти. А, не. Какъв е този покемон, бе? Не, върни, бе, глупак! Вой, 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 вой! При мен ври и кипи от народ. О, не. Брат, този може да се разкара. Този директно погледна приятелят ми и го уби. Не, не мога да игра с тия. На този му казват. На този му казват! Виждам как ходеше! Убих двама, но се самоубих. Не знам какво удари бомбата. Малчика, вау, вау! Умрях. Еми и до тука беше. Рич. Ама мега този му подсказват! Ей, как да се играе нормално? Идвам. Надявам се да не ме видят веднага. Да, да. Празни надежди. Няма да ме очаква да съм на толкова очевидно място в началото. Ако талкнеш... Мисля, че всеки момент искам да се преместя. Премествам се. Я ела тука. Охо, майка, какво взех.
Някой го откъртиха. Леко се преместих. Аз не знам дали ме виждат как се въртя. Мисля, че не ме. Виждат, виждат. Как се въртя? О! Чувам някой тук. Оле, къде се преместих? Ох, майната ти, бе, брат! Не може да се играе като се криеш на тази карта, бе! Трябва да станеш суджук и да отидеш по тоня скапен первас! Ама аз нямам време да отида да стана суджук. Ти умря ли? Да! Ау! Естествено, че умрях! Ма умна игра! Аз салам, че! Чашки, салам! Салами, насякъде, парчът. Къде си, салам? Къде избяга? Тъмън щях да хапна. О, тя намериха салама в кухнята. Аз намерих другия салам. Ела, ела, ела. И къде е този другия салам? Този е някъде тука. Гранатката го изяде. Напича ми стана лошо. Айде нагоре. Чашка, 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 чашка! Сега ще гониш додолу, нали? Да, естествено. Мале, аз почти умрях. Не! Аз мисля, защо? Нещо ми свали половината хелт, брат! С един изстрел! Я ми нещо много голямо, което може да се трансформира. Ей, сега и до нас. Дай ми махна едното убийство, защото се самоубих. Пу! Ох, какво да стана, човек, то... Единственото малко нещо е буквално това. Буквално наденичка или кенче. Наденичка или кенче ставаш. Да, но... Ааа! Не, заклещи ме! Разкарай се, бе! Напиши на стък. Удивително на стък. Майко, то направо ме изкара от света. Holy fuck. Аз няма къде да се скрия, GG. Ми съжалявам, ако те убия сега, Васе. Не е лично. Да. Ще трябва да съжаляваш, ако ме убиеш. Съгласен съм. Няма къде да се скрие. Тича на най-безопасното място на планетата, сигурно. Брат, не виждам нищо! Умрях! Две картини. Мъртъв съм. Мъртъв съм! Ай! Болят се, болят се, болят се, милост! Милост ли? Да! Пълна милост искам! Ако дойде, ако ми кажеш къде си, ще има милост. Не. Чакай. Погледаш ли от? Ох! Майко, измъкнах се, добре. Добре. Има твърде много време обаче. Вярно, всичко е отворено, всичко е направено така, че да не мога да... сега ще го причакам. Си са всъщност. Не, на този яко му подсказва. Видях. Какво прави той, бе? Взимам го с бомба, не мога да се занимавам. Не. Честито вас е, нямам бомба. Добре, явно. Брат, ама някой им подсказва, бе! Чакай, опитвам се да видя под колата има ли нещо. Чувам там там. Около колата има нещо. Бъгва. Цвете ли си? Не, не си. Не! Умря. Убиха се с бомба. Опитах се. Буквално те идват и ме гледат! Аз се крия отново? Ти криеш ли се? Не търся. Чакай. Аз как съм? Ти спусна цял един лук, май. Да. Чакай малко, аз бях заспал, забравих. Внимавай, Васе. Ако заспиш, някой да те събуди. Тос пък има. Смъртта. Не ми пускай песни с копирайт, бе! Така. Я да видим сега. Господина, на който му казват, е точно под мен. И току-що монстъра... Това беше твърде интуитивна реакция. Къде го хвърли? В мазято? В мазието, да. Лош монстър! Добре, тя се чарджа в мен. Бе, малко по инстинкт го пуснах, не трябваше да пускам бомбата. Мале! Монстъре, къде си в момента? Чакай, качвам се на втория етаж.
Майко, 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 а... Брат, да бе, то не мога да бе, то ще ме накара да си кътвам всяка секунда от клипа заради тоя звук, бе. Затова съм и на отделни канали. А, искам да те питам, ти ли беше човека, който щупи кашоните до генератора? Не съм ги щупвал мишлено. Ама ти ли ги щупи? Не знам. А, ама аз съм при генераторите. Ей, сега умрях вече. При генераторите съм. Защо ме попита? Няма да ти кажа. Ох! Ох! Ау! Умрях. Не, да, жив съм. Някой те тупна. А, мъртъв ли си или си жив? Жив съм, жив съм, жив съм! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Гледай на там! Кво? А, убиха ли на рандом? Не! Убиха ли те? Да, точно пред тебе, буквално! Някакъв ръшкаше човек се размина с тебе и аз го целих без да искам. Докато се целих по тебе. Ох! Това беше, може би, един от най-трудните епизоди, които съм правил. Буквално не оцелях нито един рунд като криещ се. Но, за разлика от това, като търсеш, направо ги пръснах. Така че надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!